Здравейте хора, това е още едно видео. За днес ще качим доста видеа. Очевидно, това видео ще играем на Billzone Wars. Малко на Creative, че ще играем 10 минути. Нещо подобно. Така че гледайте и се наслаждавайте. Пусни ти Billzone Wars, защото аз не го намирам. Благодаря. И в това видео ще напомня Константин Колев, Алекс Бест има канал в YouTube. И видеята са много интересни, дори да е само едно. Интересно е, повярвайте ми. Пуснете си го да го видите. И днес той сега ми казва на слушалката, ние сме такива бизнес правиме, бизнес. И той ми говори на слушалката, че днес ще качи още едно видео. Така че да знаете. Между другото, напишете в коментарите дали гледахте лайв евента и го сте гледали, дали ви е харесал. На мен ми хареса, но беше кратък просто. Това, което беше. Много яко, нали? Аз съм винаги в 4. Да. Ами, споко ти след тази игра ще влезнеш. Дани Петров не успя да влезне. Вие в момента ми виждате оръжията, които не са толкова лоши. Ще взема снайперчето. Той е в едно. Не знам. Ние в момента тук правим нещо като снайпер роял. И ето го и първа победа. Много добра игра, между другото. Много добре всички се справихме. Тоест бях двама, ама това е друг въпрос. Да знаете, че това видео ще го разделиме между другото хора. Това видео ще е 15 минутки, няма да е повече, защото днеска много видеа просто направихме. Мисля, че ще станат много. Аз да. Този лут не е лош, в смисъл това оръжие, да знаете, не е лошо. Мене ме кефи, не е лошо. Това ще си го взема. Чай, аз нямам помпа, бе. Аз нямам помпа.
Мисля, може би този Дани Петров, който е Сладура ВКП, може би най-добрият от тук, които сме в това лоби. Дани идва при тебе, Дани идва към тебе, не. Това беше близко. Кракнат. Въй. Пускам. За това го взех това. Не, това беше гадно. Ясно? Обаче пък е много добър. Бате, защо ми правите 2 в 1? Ама вие ми правите 2 в 1, човек! Ма ти ми чупише бокса! В смисъл, аз точно се боксам, човек, то да му направя, да го убия, брат, да взема хайграунда и да го убия и ти, бакта ви чупиш шедистите и ти ме таковаш. Между другото, ти ме сплитваше тогава, пък ти кажеш, играем без сплит. Това е нещо като сплит. Ето, що пише, че снайпер райф. 1-0. Между другото, този Дани Петров Сладура ВКП ще си прави акаунт в YouTube, като ще ви дам повече информация, ако как ще се казва самият акаунт. И да се абонирате и за него, защото това ни помага много и вие буквално ако ви харесват видеята, просто ни подкрепете. И вие така ни подкрепяте и ни давате желание да правим все повече видеа. И просто това ни помага, смисъл, ако ви харесват видеята, се абонирайте. Боже. Ако искате лайв, и така е станало сега. Чакай, бате, спрям батерията на джойстика. Чакай, не ме би. Извинете, хора, за това прекъсване. Много извинявайте. Просто ми беше спряла батерията на джойстика и заради това прекъснахме видеото. Да знаете. Вече резултата е 1-1, да знаете.
И моля ви много ви моля да стигнем колкото се може по-бързо тези така желани от нас 50 абоната. За да можем вече да правим стримове и да играем, ще можем да играем вече дуси на Creative, примерно заедно. Ще можем да свършим и да играем заедно. Естествено, ако вие искате да. Да. Между другото, ако напишете в коментарите как да ви наричаме, защото хора е малко странно. Примерно може Анди Арми или Хляб Студио. Нещо подобно може. Може хлебчета, ако искате. Няма да е зле хлебчета. Не, базика се. Анди Студио. Няма да се подиграме с Анди Студио. Не са лоши. Смисъл. Няма да се подиграме, защото накрая ще ми изтрият видеото и стане много лошо. Да знаете, мене ме изгърбиха. Понякога няма да мога да говоря, защото когато се е точил, просто не ми е толкова удобно да говоря, но ще ви е скучно, ако не говоря, затова сега говоря, не съм се съсредоточил. И говоря просто. Той пие слърпове. Мале, то колко слърпове има. Той му безкрай слърпове, бе. Как ти добрия лут. Буквално може би този Сладура ВКП е най-добрия от тук, от цялото лоби. Може би е най-добрия. И го последвайте в канала, когато си създаде такъв. Защото ние още не знам как ще се казва. Но когато разбереме, моля ви последвайте се. И в смисъл, ако ви харесват видеята, моля ви подкрепете ни като дадете лайк и subscribe на видеото, или ако ви е на български лайк и абониране. Защото ако ви харесват видеята, просто се абонирайте и лайкнете, защото така ни помагате и плавно правите така, че ние да правим повече видеа, на нас не става по-приятно да правим видеята. И така ни надъхвате да правим видеа повече и повече. Другото да играем много тихичка, да ви кажа. И стана резултата 2-1-1. Алекс Бест е първи, втори съм аз и третият Сладура ВКП. Не гледайте този резултат. По принцип аз съм втори. И ще прави фейс ревю. Напишете в коментарите на колко лайка може да е фейс ревюто. Напишете го надолу. Може би
ми взе това. А не, кой е? Той е някакъв джойна в играта ни. Абсолютно рандъм. Че имаме нов играч, който е на 17 години и е вече най-добрият от тук. Играем без плит, кажи му го. Не, брат, не знае. Убил го. Идем в пицария. Кракнат. Гледам. После. Да. Знам. И стана резултата 2-2-2-2-2-2-1. Въпреки, че той не съм го видял да има победа, но окей. Да, напишете как искате да ви наричам. Много е странно така хора да ви наричам просто. Така че просто напишете. Това ще е последния рунд и спирам за днеска с видеята. Спирам за днеска с играта. Утре ще има пак клипчета. Аха.
И уби ме тоя. Стипет Рудер. Да ме уби. Степет Рудер. Като свърши този рунд и това ще е игра на нещото било. Финална битка между двама. Дани Петров и Калян. И Константин. Гледайте го в YouTube, Константин Колев. Много забавни клипчета качва. Дори и да е едно. Забави се. Да. Забавно. И другите ще са забавни, сигурен съм. И това ще е всичко. Довиждане за днес. И това ще е всичко за днес. И до утре. Чао!